Матчът е решителен в борбата за първото място в тази група, защото унгарци и шведи, другите два тима, които се очакваше да се намесят сериозно в битката, се препънаха вече веднъж след началото на квалификационната борба. А Исландия и Малта нямат актив до тук в групата. И така, голямата битка на Максимир започва. Битка, която ще бъде изключително трудна. Не трябва да се заблуждаваме. Христо Стоичков остана верен на себе си да гласува доверие на млади състезатели. Не направи изключение нашият селекционер при подхода срещу домакина Хърватия с включването на Благой Георгиев. Знаете, че две важни единици отсъстват в нашият тим. Това са Мариан Христов и Здравко Лазаров, които бяха титуляри в началото на пътя към Германия 2006-та. Това, което също се приема като изненада в известна степен, е отсъствието на Росен Кирилов, което потвърждава, че Стоичков остава верен на своето кредо да играе нападателен открит футбол. Разбира се, и Златко Кранчер, наставникът на хърватите, има проблеми. Медицинският щаб на домакините хвърли много сили и възстанови централният нападател Дадо Пършо, но титулярният централен бранител Игор Тудор е извън сметките. Марио Токич, играчът на австрийския ГАК, когато познаваме добре, е взел неговото титулярно място в стартовата 11-торка на Хърватия. Наставникът на домакините остава верен на традицията да не прави промени тогава, когато играта на отбора върви и когато тимът печели. Сега една много странна засада отсъди Марко Ивалди. Засада, която не съществуваше според мен, защото пасът беше най-малко от 60 метра. Димитър Бербатов стартира на около 2-3 метра зад защитата. Изразявам лично собственото си мнение. Чакаме повторението на колегите от хърватската телевизия, ако разбира се има такова нарушение, на Георги Марков срещу Дадо Пършо в средата на нашата половина, която българските национали бранят в момент. Нико Кранчер, футболист с номер 19, ще центрира. На официалната пресконференция преди двубоя един от нашите резервни футболисти, Владимир Манчев, изрази сериозни опасения от началните 20-тина минути на двубоя. Ще има домакински натиск, каза Владо Манчев. Това е безусловно. И трябва с всички сили и средства да издържим на този напад. Ще има нов пряк свободен удар за хърватите при този пробив от дясно на Дарио Сърна. Статичното положение ще изпълни Марко Бабич, футболиста с номер 8. Никак не е приятна позицията на топката. Високи са четирима хърватски национали в нашето наказателно поле. Пиер Луиджи Колина обаче внася спокойствие в българския лагер, след като забеляза нарушение на Дадо Пършо. Помогнал си централният нападател на хърватите с ръка при тази центрирана висока топка в нашето наказателно поле. Кишишев, забелязвам, че играе. Виждате го с номер 2 отново на поста, който Стоичков го постави и на старта на световната квалификация. Отляво на халфовата ни линия пред Ивайло Петков. Малко по-напред и Мартин Петров. Дали пък именно там няма нашият селекционер да търси повече хора и повече сили с цел да се притесняват домакините. Хърватите владеят топката. Бабич връща малко назад. Там е Шимонич, който комбинира с Марио Токич. Стилян Петров притеснява хърватските бранители. Сега открадва тази сбъркана от Шимонич топка. Не бърза Стилян Петров. Няма кой знае колко добри перспективи. Всички наши полузащитници бяха блокирани. Чавдар Янков сега добре елиминира двама. Един от тях бе Дадо Пършо. Мартин Петров владее. Комбинира с Кишишев. Опитаха ново взаимодействие. Дамата има игра с ръка, която реферът забеляза. Бързо изпълнен бе прекият свободен удар. Бербатов
покрива голям периметър нашият централен нападател, поне в началните минути на матча. Не бива да ви очудва, че излезе извън наказателното поле на съперника, за да отиграе тази топка. Добро спиране на Чавдар Янко, който веднага е атакуван от Кранчер. Нарушение на Марко Бабич срещу Валери Божинов. Фал в близост до страничната линия. От тук Стилян Петров най-вероятно ще центрира, защото няма друг български национал, който да му помогне с по-късо изпълнение. Висока топка. Бербатов раздава на Бербатов аут. Хубаво изпълнение и на двамата наши стълба в представителния тим. Капитана Стилян Петров, виждате каква хубава топка поднесе. Опита се Димитър Бербатов да използва по-високият си ръст в случая. Ето, тук отскочи мощно, но не успя да свали топката по-ниско. Местната преса отдели достатъчно внимание на Димитър Бербатов. Той бе най-интересният наш футболист. Случайно доста бяха и въпросите към него на официалната пресконференция на българската делегация в Загреб. Много въздържано, с уважение към съперника, но и с определено самочувствие за възможностите на нашия тим. Даде своите отговори Митко Бербатов. Мисля, че най-вече колегите от хърватските вестници останаха доволни от неговото представяне. Агресивна игра на нашите в половината на съперника. И Бербатов атакува, и Валери Божинов се опитва да пресира човека с топка. Това видимо затруднява състезателите на Златко Кранчер при изнасянето на топката. Георги Марков ще хвърля този тъч. Между другото, доста от нашите национали се надяват с агресивни действия и с добър синхрон да успеят да потиснат и ентусиазма по трибуните на стадион Максимир. Зрителите се очаква да бъдат този допълнителен стимул към хърватските национали. Стимул, който да води домакините към успеха. Без никакво съмнение, психологическата обстановка и в двата тима е доста сложна. Един евентуален успех за домакините би ги бетонирал на върха в класирането и много-много рано в квалификационната борба би им дал много големи шансове за краен успех. Ако нашите спечелят, дай Боже всички искаме това, да им стискаме палци, то статуквото ще се възстанови. Статуквото, което за сега е понарушено след успеха на хърватите при гостуването на Швеция. Една победа, която не чак толкова много хора са очаквали. Отново Бербатов създава сериозни грижи на хърватската отбрана. Чавдар Янков обаче не може да върне топката там, където имаше трима наши футболисти. Дарио Сърна надясно печели само тъч. Връща топката към Роберт Ковач, който не бърза и прави поредния грешен ход с дълъг пас. Той се опита да взаимодейства с Бабич. Но така или иначе тази комбинация не се получи. Нико Ковач наруши правилата. Нов пряк свободен удар. Този път Стилян Петров предоставя възможност на Мартин Петров да измисли нещо интересно. Доста от зрителите отправят упреци към страничния съдия Марко Ивалди от към централната трибуна на стадион Максимир. Ъглов удар в полза на България в ляво от вратата на Томислав Бутина. Отново Мартин Петров ще бъде за топката. Той се възстанови от контузия, която го мъчеше в началото на сезона. Пропусна гостуването на Исландия, но сега е на 100% готов. Нарушение на Димитър Бербатов.
в наказателното поле на домакините. Забелязано своевременно от главния съдия Пиерлуиджи Колина. В тези начални десетина вече минути ми прави впечатление, че българите се стремят много бързо да преливат от атака в фаза защита. Подвижно действа халфовата ни линия, като нашите, поне на мен, ми опонират със стремежа да се борят с всички сили за първа топка. Нещо, което за сега не позволява на хърватите да пренесат напрежението в близост до Димитър Иванков. Напротив, по-често нашите национали владеят топката и напрежението е за Томислав Бутина. Ново нарушение срещу Валери Божинов. Не, всъщност, Валери Божинов си е помогнал с ръка според рефера. Ето още веднъж, това е единоборство. С лявата ръка Божинов се опита да си създаде предимство при атакуването на топката след нейното повеждане към вратата на съперника. Чисто бе париран, дадо Пършо от Георги Марков. Пършо веднага тръгва да пресира. А в този момент започва да рами над Загреб и над стадиона. Така че ако държат се усили, то обстановката за игра ще стане малко по-сложна. Между другото да ви кажа, че около 2 часа преди обед също преваля в хърватската столица. В един момент дори дъждът бе доста силен. Но след това слънцето проби облаците и общо взето запази температурата някъде в границите на 16-17 градуса. Добре видяхте и от този план, че тревата вече ще бъде мокра. Нещо, с което всички задължително на терена трябва да се съобразяват. Валери Божинов търси Мартин Петров. Топка за Стилян Петров от дясно. Протяга крак капитанът на домакините Нико Ковач. Това ще бъде пряк свободен удар за България. Ето още веднъж, това е единоборство. Опита се Нико Ковач да приложи шпагат, но не от най-чистите. Сега Мартин Петров потърси изненада. Там Бутина греши, но много бързо се притече на помощ Юрица Вранеш. Той бе най-съсредоточен в случая и успя да поправи грешката на своя вратар Томислав Бутина. Нов ъглов удар за България. И пак Мартин Петров центрира удар от вратата. Аут, това е решението на рефера. Според него Валери Божинов е играл последен с топката. Божинов бе блокиран в случая от Роберт Ковач. Сериозна битка ще води тази вечер Георги Марков. Той най-често се задържа до Дадо Пършо. Може би най-опасният нападател на хърватите. Иван Класнич пък е препредаван щафетно от Илиян Стоянов и Вайло Петков. Но двамата ни централни бранители най-често са до нападателите, които изграждат атакуващата формация на хърватския отбор на стадион Максимир тази вечер. Шимонич надясно. Стигна до топката Роберт Ковач. Валери Божинов се бори с него. Но Роберт Ковач до тук установява контрол. Едва ли индивидуалните действия ще донесат кой знае какъв успех. Ивайло Петков прави едно нарушение. Отстрани отзад влезе в това единоборство той. Роберт Ковач изглежда доста злобно настроен. Поне това говореше неговото изражение. Трябва да внимава Ивайло Петков. Той вече има заедно с капитана Стилян Петров едно официално предупреждение от двубоя с Исландия. Третият жълт картон без за Мариан Христов. Виждате какво се случи, какво неприятно нещо се случи в тази 15-та минута. В тази 15-та минута Дарио Сърна открива резултата в полза на хърватите.
от една наглед нищо не вещаеща ситуация. Пряк свободен удар от около 30 на метра диагонално срещу Димитър Иванков. Как нашите бяха построили тази стена, сега е друг въпрос, но и вратарят Иванков за миг наруши своята концентрация. Обърнете внимание, стена от един човек, удар в близкия ъгъл, лоша пласация на нашия вратар. И така, колкото и нелогично да се струваше този гол на фона на показаната игра в началните минути, той, трябва да признаем, е факт. С съобща вина. Вина и на тези, които трябваше да добавят още един човек в тази стена. И разбира се, най-вече на Димитър Иванков. 15-та минута. Дарио Сърна извежда хърватите напред на стадион Максимир. Четвърти гол на този футболист в неговата кариера с националната фанелка на Хърватия. А тук виждам, че Благой Георгиев, който бе обявено, че ще започне като титуляр, се подготвя да влезе. Имам официален протокол, в който Благой Георгиев бе на терена. Не, сменил си е фланелката Благой Георгиев. Няма... Всичко е точно, няма никаква заблуда. Просто се очудих какво прави там нашият халф в този момент. Явно трябваше да поправи част от екипировката си или да я смени по-точно. Дарио Сърна в 15-та минута извежда Хърватия напред. Смея да твърдя, един напълно нелогичен гол, но така е във футбола. Ако няма грешки, няма да има и попадения. Висока топка, която стига до Дадо Паршо. Отново напрежение в нашето наказателно поле. Нов удар. Този път топка в аут. И отново голмайсторът в матча до тук, Дарио Сърна, бе оставен непокрит. Съвсем нормално е да се оживят трибуните на Максимир, които бяха доста позамлъкнали след успешното начало на нашите футболисти. Христо Стоичков е на крака, в близост до страничната линия. Сега неговите избраници се нуждаят от допълнителна доза подкрепа. Има достатъчно много време. Битката е дълга, продължителна, така че сега нашите не бива в никакъв случай да се подават на отрицателни емоции. Напротив, искаме се още по-концентрирано и мобилизирано да продължат да играят така активно, както започнаха на Максимир. Топка в централния кръг на игрището. Стилян Петров я изигра. Сега да видим, ще стане ли по-горещо за Бутина. Не, бързо хърватите се организираха в отбрана и отново поглеждат към Димитър Иванков. Топка в центъра, Вранеше владее, подава наляво Марко Бабич, обаче я загуби. Петима хървати, шестима вече срещу четирима наши. Има все още условия за нещо по-остро към домакинската врата. Благой Георгиев. Няма нарушение според Колина. Кранчер, синът на старши треньора Златко Кранчер, Нико Кранчер е с номер 19. Това той владее топката, опитва се да промени фронта на хърватската атака. Опитен боец е Радостин Кишиш, спокойно загърби Дарио Сърна и сега спечели достатъчно много терен. Стилян Петров, Илиан Стоянов, половината на съперника, може би за пръв път от началото на срещата. Хърватски футболист се превива на тревата. Имаше сблъсък между него и Валери Божинов. Капитанът на домакините Нико Ковач е това.
Сигурно, уважаеми зрители, ви прави впечатление страхотният хъс, с който се развива матча. И домакини, и гости не отстъпват, напротив, влагат допълнителна доза спортна злоба във всеки един сблъсък. Е случайно бе и това изражение на Нико Ковач. Нормално е подобно поведение да се очаква от избраниците на Златко Кранчев. Хърватите бяха вторият тим от Балканите, който проби в голямото футболно семейство, стигайки до бронзови медали от световно първенство, след като нашите дадоха тон за подобно балканско футболно събуждане. И никак не им беше приятно, че трябваше в миналия европейски цикъл да преминат и през матч бараж, за да достигнат до европейските финали. Сега ситуацията за домакините е изключително изгодна. Разбира се, всичко и тези факти не бива в никакъв случай да влияят върху психиката на избраниците на Христо Стоичков. Пряк свободен удар за Хърватия. Нико Ковач. Висока топка. Илиан Стоянов играе. Там Ивайло Петков се бори. Корнер. Това е решението на главния съдия. Сложна бе ситуацията за Ивайло Петков. 187 см е висок Дадо Пършов. Веднага до него и Иван Класнич. Допълнително нажижи напрежението в вратарското поле на Иванков. Греда. Този път гредата помага на нашия вратар. Ударът бе на Нико Кранчар. Футболиста с номер 19. Много време имаше и простор да спре топката и да я отправи със страхотна сила по диагонала. Ще видим още веднъж тази ситуация. Така е. Микне внимание, може да промени на 180 градуса развоя на двубоя. Виждате как изчака търпеливо топката да тупне, да се повдигне на необходимата височина. Този път напълно справедлива и заслужени аплодисменти за Димитър Иванков, който реагира и късметът му помогна. Чавдар Янков технично задържа топката. Сега търси пас към Валери Божинов. Не стигна една крачка на Валери Божинов, за да изпревари Осип Шимонич. Шимонич пък се сблъска с Томислав Бутина, вратаря на хърватите. И сега ще бъдат загубени доста секунди, докато медицинският екип показва помощ на хърватския вратар. Иначе Чавдар Янков заслужава аплодисменти за тази атака, която измисли. Първо много технично гардира топката, загърби двама талфове на домакините и после с този пас в коридор се опита да асистира по възможно най-добрия начин на Валери Божинов. Колина въдворява ред около точката за изпълнение на наказателен удар, където и ръцете влизат в действие при борбата за по-добра позиция. Мартин Петров. Висока топка, която става много лесна за хърватския вратар. Нямаше нито един футболист в червена фланелка, който там атакува високо центрираната топка. Ивайло Петков. Лош пас в половината на домакините, където Робърт Ковач също отвръща с дълго подаване към Дадо Пършо. Илиан Стоянов е до него. Ново Пършо играе. Той е много опасен, когато получи топката с гръб към вратата. Няма нарушение. Наивен ход на Нико Ковач. Опита се да използва един свободен коридор. Беше блокирано вече. Сега имаше ли нарушение или не срещу Чавдар Янков? Ама защо да питаме, след като Колина остана безмълвен?
Нашите успяха обаче да неутрализират тази домакинска атака. Прави ми впечатление, че топката почти не се задържа в центъра на игрището. Много бързо стига до едно от двете наказателни победи, полета. Удар без подготовка на Иван Класнич. Аут. Опита се от втора крачка Класнич да стреля. Близо до него бе. И то на време Илиан Стоянов, нашият защитник, затвори ъгъла и възможността пред Иван Класнич да стреля по диагонала. Стилян Петров влезе в кратък разговор с селекционера Христо Стоичков и веднага нашият капитан даде някакви наставления. Да видим дали ще има някаква промяна в тактическия план на българския отбор. Георги Марков. Няма кой да го пресрещна отясно. Едва сега Кранчев тръгна да го атакува, но без кой знае какъв успех. Божинов. От крека на Марко Бабич, нов ъглов удар. Нетипично много корнери изпълняват нашите за гостуващ отбор. Но и това е една от отличителните черти на матча до тук. Дай Боже, тези статични положения да донесат някакво развитие. Удар. И Греда. Греда зад вратата на Томислав Бутина. След като капитанът Стилян Петров изникна изненадващо за хърватската защита в свободно поле пред Бутина. Жалко, жалко. Този път фортуна ни обърна гръб. Нарушение срещу Благой Георгиев. Извърши го Марко Бабич. Ето още веднъж ударът на Стилян Петров. Благой Георгиев не задни, а мисля си забрани часове получи доверието на Христо Стоичков. Ама да е лошо, ако малко се активизира отясно, защото за сега забелязваме добри негови действия в дефанзивен план. Но Благой Георгиев е един футболист с добри качества. И от него Стоичков, когато зърнахте преди малко на екраните, очаква и сериозна помощ. Сигурен съм това в българската атака. Стилян Петров. Добър финт. Преодоля Кранчер. Кишишев. Чавдар Янков преместил се отляво. Там до него за един момент бе Дарио Сърна. Удар и топка в аут. Потърси изненада Чавдар Янков. Друг е въпросът при трима наши футболисти в наказателното поле на съперника. Дали трябваше да се поема такъв риск, но прави чест на Чавдар Янков, че в тази ранна за футбола възраст поглежда доста дръзко към вратата на съперника. Това е пътя, няма друг, по който да се търси израстване. Благой Георгиев, силна, неудобна топка за Мартин Петров, който прекалено дълго се застоя от дясно. Може би това е един от капаните, като Стоичков се опитва да приложи на хърватският състав. Кранчер. Удар на Кранчер с пределни усилия. Димитър Иванков се справя и с тази ситуация. Трябва нашите бранители, пък и дефанзивните ни полузащитници да имат предвид тази дързост на домакините при далечната стрелба. Виждате, отново без подготовка Нико Кранчер е изпрати поредната бомба към българската врата. Коварна топка, която получи едно допълнително въртеливо движение при допира с въздуха, но този път ново Здравков действа така както трябва на българската врата. Тече 30-та минута на стадион. Максимир Хърватия води срещу България с 1-0 след попадението на Дарио Сърна от пряк свободен удар в 15-та минута на световната квалификация от 8-ма европейска група.
от доста плакати в хърватската столица, пък и в цялата страна. Дадо Пършо призовава феновете да подкрепят отбора, като централният нападател гарантира сигурен домакински успех. Да се чуди човек откъде е такова самочувствие, но това е съвсем нормално, особено след като Дадо Пършо направи много силни два сезона в своя предишен клуб Монако, сега е в Глазго Рейнджърс, където все още се адаптира към новата обстановка. Опит за контраигра от страна на домакините, които бързат да изправят топката в нашето наказателно поле. Лошо, защото Пьер Луиджи Колина посочва бялата точка. Италианският рефер видя нарушение срещу Марко Бабич. Ето го това единоборство. И Георги Марков, и Марко Бабич използваха ръцете в случая. Кой първи хвана, кой бутна е друг въпрос. От тези повторения ще има сериозни анализи. Ето тук си мисля, че първо Марко Бабич потърси помощта на ръцете, после и Георги Марков го задържа. Но и тази традиция неприятна, за съжаление, е спазена. Спазена е Георги Марков да допуска невнимание и да прави нарушения за наказателен удар. Дарио Сърна е за топката. Дано Димитър Иванков този път да има шанс и Господ да му помогне, защото при 2 на 0 ще стане много трудно за нашите. И така, Дарио Сърна срещу Димитър Иванков. Удар на Дарио Сърна, 2 на 0 за Хърватия. Всичко това става в 32-та минута на матча. Каквото и да говорим за италианския рефер, то ще бъде излишно. Няма съдия, който да отмени решението си. А мисля си, че не бива да бъдем чак толкова строги към Пьер Луиджи Колина. Добре знаете защо. Все пак можем да кажем, че хърватите получиха една инжекция допълнителна, едно рамо, така да се каже, в важен момент от матча. Тогава, когато беше изминал само половин час игра на стадион Максимир в Загреб. Така или иначе, не можем да кажем, че обсъдената дуспа бе 100%. Тя обаче донесе втори гол на хърватите. Сега нашите отново владеят топката в централната зона. Нарушение срещу капитана Стилян Петров. Извърши го Иван Класнич. Нормално е вторият хърватски нападател при това развитие на матча да се поприбере в своята половина. Кишишев опита фалцов пас към Валери Божинов. Нищо не се получи от тази наша флангова атака. Чевдар Янков. Финт на Илиан Стоянов. Топка за Георги Марков. Бербатов. Много добре е охраняван. Трудно топката стига до нашия централен нападател. А по всичко личи, че домакините на този матч нямат никакви притеснения да чистят топката в ъглови удари. Отново Мартин Петров ще центрира остра топка. Трима футболисти протягат крак. Мартин Петров може пак да потърси комбинация с наш футболист. Но тези центрирания във вратарското поле по принцип едва ли могат да сполучат. Висок вратар е Томислав Бутина. Футболист на белгийския Брюш. Вратар със самочувствие. Кишишев. Комбинира с Стилян Петров. Отново Кишишев. Ниска топка. Не стана ясно за кого бе предназначен този пас. За Божинов или за Бербатов. Малко по-свободна игра пуска реферът след удвояването на домакинския аванс. Няма засада. Бербатов може да продължи да играе. Робърт Ковач е срещу него. Защитникът обаче надделя.
Сърна търси Дадо Пършо. Много подвижен е централният нападател на хърватите. От по-задна позиция много активно се включват и Кранчер, и Класнич. И всичко това създава напрежение, като се има предвид, че високият халф Марко Бабич проявява самочувствие при индивидуалната игра от ляво по посока на хърватската атака. Всичко това в отделни моменти затрудни нашите. Все пак трябва да отбележим, че двете попадения дойдоха след сериозни индивидуални грешки в българския тим. Илиан Стоянов владее. Далеч от него е Дадо Пършо. Побърза обаче Стоянов да комбинира с Ивайло Петков. Това е един от типичните, за съжаление, редки рейдове на Ивайло Петков отляво. Маркирана бе засада на Валери Божинов. Засада в дъното на терена. От далечната страна на вашите екрани. Добре виждате и от този план, че засада имаше около 2 метра зад гърба на последният хърватски бранител. Бе заел позиция Валери Божинов. Добра игра на Вранеш. Топката е центрирана доста нескопосано в случая Иван Класнич. Класнич, 24 годишен титуляр в своя клуб Вердер Бремен. Що взето гръбнакът на хърватският представителен отбор е изграден от футболисти, които играят в Бундеслигата. И добре личи тяхното самочувствие. Избраниците на Стоичков се опитват отново да поддържат високо темпо в средната зона и в предни позиции. Това, разбира се, води до рискове. Ще бъде много трудно от тук нататък. Нека обаче да си припомним, че 2 на 0 е най-несигурното нещо в футбола. И трябва само да се молим тази максима да бъде доказана и тази вечер на стадиона в Загреб. Бербатов. Двама веднага го атакуват. Подобна преса не е разрешена. Колина назначава пряк свободен удар. Нова засада на Валери Божинов. На 2-3 пъти играчът на италианския Лече се старае да тръгне малко по-рано към топката и това е големият проблем в случая. Малко търпение от негова страна няма да е излишно, защото много лесно инициативата се връща от домакините след подобни грешки, защото озоваване в положение на засада безусловно е грешка в футбола. Лош пас на Георги Марков. Пресече го Нико Ковач, но и домакините не са концентрирани при взаимодействието в нашата половина. Всички халфове в червено-зелен спортен екип бяха блокирани. Нямаше капитанът Стилян Петров перспективи. Затова топката се задържа у нашите защитници. Сега ще последват и традиционните освирквания. Навсякъде в света е така, когато топката се върне към вратаря. Разбира се, когато това върши гостуващия отбор, иначе следват аплодисменти, когато домакините по подобен начин се измъкнат от създалата се ситуация. Тъж за Хърватия. Около 7 минути остават до края на това първо полувреме.
което се развива, за наше огромно съжаление, неблагоприятно за българският национален отбор в Загреб. Домакините водят с 2 на 0 след двата гола на Дарио Сърна. Първия в 15-та минута от пряк свободен удар. Вторият в 32-та от Дуспа. Нико Ковак се пребори за тази топка. Той е един от местните любимци. Хърватската публика възнаграждава с щедри аплодисменти всяка една проява на борбеност, на агресивност, без значение в коя точка на игрището е проявена тя. Благой Георгиев и Мартин Петров. Нарушение срещу нашият краен нападател. Бързат българите. Целият отбор на Хърватия се прибира в своето наказателно поле. Там е и Дадо Пършо, като изключим само Марко Бабич, един от халфовете, който стои пред дъгата на наказателното поле. Ясно е, че домакините търсят сигурност, търсят уплътняване на постъпите към Томислав Бутина, хърватския вратар. Нашите поемат риск в играта с тази тотална офанзива в края на първото полувреме. Сбърка Мартин Петров, но Георги Марков предвидливо пресича този пас. Там обаче топката в средната зона е загубена. Кранчер я владее, връща към Нико Ковач. И той естествено не желая да усложнява както своя, така и живота на съотборниците си. Шимонич показва добра техника, добър поглед, след като отправи този пас в средната зона. Кранчер. И той игра технично и спечели терен. Рикошет в тялото на наш футболист. После Чавдар Янков технично сменя посоката, за да подаде към своя съотборник в Славия Благой Георгиев. Удобна топка за нещо по-свежо в атака. Валери Божинов печели само тъч дясно по посока на нашето нападение. Голям периметър покри капитанът Стилян Петров. Жалко е, че нямаше късмет при онова центриране. Неговият удар с глава, да припомним, срещна страничната греда. Разбира се, домакините веднъж изпратиха топката в левия страничен стълб. След намеса на Димитър Иванков. Илиан Стоянов. Дълга топка към Благой Георгиев, която обаче бе пресечена от Бабич. Нарушението бе срещу Нико Ковач. Извърши го нашият капитан Стилян Петров. Точно до мен, не повече от метър на официалната трибуна, е това симпатично хърватско момченце, което обаче пази тишина. Така се разбрахме с този запалянко, за да не влизат излишни шумове в нашия микрофон. Разбира се, не само това дете, но и тези 36-7 хиляди зрители по трибуните на Максимир са доволни до тук. Най-вече от резултата си мисля, не толкова от играта на домакините. Позамлъкна малко българската агитка, но иска ми се да вярвам, че през второто полувреме нашите фенове ще се посъбудят сериозно. Благой Георгиев веднага е атакуван. Потърси пас към Стилян Петров. Георги Марков този път върши добра работа. Чавдар Янков се намеси там. Нова преса срещу него. Шимонич и Марко Бабич. Непозволено едновременно атакуваха Чавдар Янков. Около 10 метра по-назад трябва да бъде поставена топката, за да бъде подновена играта. Благой Георгиев стори това.
Течат последните секунди на редовното време. Бербатов все пак успя да комбинира с Тилян Петров. Стига топката до Мартин Петров. Остро негово центриране. Валери Божинов избра логичен ход да върне към Димитър Бербатов. Нов пропуск пред вратата на Томислав Бутина. В случая напълно оправдавам решението на Валери Божинов. Силен бе този пас към далечната града, но там бранител на хърватите. В случая Марио Токич. Игра по възможно най-адекватният начин. Остана там, където се очакваше топката да бъде подадена. Божинов напредва. Топка за Стилян Петров. Чавдар Янков. Добър финт на Чавдар Янков. Сега няма засада. Не, не. Помислих, че няма засада, защото с доста голямо закъснение Марко Ивалди, зърнахте го на вашите екрани, вдигна своя флаг. Сега ще изчакаме. Смея да твърдя, че засада няма. Добре се вижда и от това повторение. Никаква засада нямаше в случая. Това бе нов домакински, вече абсолютно съм убеден, твърде сериозен реверанс, който ще тежи на съвестта както на Марко Ивалди, така и на Пиер Луиджи Колина. Пълно чиста бе нашата атака. Бербатов бе на една линия с централния защитник Марио Токич. Добре знаем, че при ситуация една линия нападател и защитник, засадата отпада. Но това вече е твърде много. Продължава Бербатов да владее. Опита се технично да подаде към капитана Стилян Петров. И това е всичко. Малко преди да изтечат обещани допълнителни минути, от Пиер Луиджи Колина дойде последният съдийски сигнал. На стадион Максимир в Загреб след първото полувреме Хърватия води срещу България с 2-0. Да припомним, футболиста с номер 2, виждате го на вашите екрани, Дарио Сърна, стана автор на двете попадения от пряк свободен удар в 15-та минута и от Дуспа в 32-та. Ето ги тези попадения. Изненадващ удар по диагонала в близкия гъгъл на Иванков. Стена само от един човек. Невнимание от страна на нашия вратар. И като че ли целият импулс в действията на българите се пречупи още тук в 15-та минута. А Георги Марков в 31-та влезе в единоборство с Марко Бабич. Двамата използваха ръцете, но Пиер Луиджи Колина, реферът от Италия, прецени, че защитникът е извършил нарушение и назначи дуспа. Сърна реализира. Това е и статистиката, като и първият гол дойде от статично положение. Домакините предложиха една интересна статистика. Сравниха Кранчър, един от опорните халфове на Хърватия, и нашият капитан Стилян Петров. Направи ми впечатление сериозното предимство на Стилян Петров, най-вече при отнетите топки, 17 срещу само 3. Сега пък Бабич и Мартин Петров са съпоставени. Тези цифри обаче не ни топлят чак толкова много. Не ни топлят, защото преднината на Хърватия дойде след груби индивидуални грешки в българския тим. Първо в 15-та минута стената бе построена много лошо, при това само от един човек. А диагоналният удар на Дарио Сърна изненада най-вече Димитър Иванков, нашият вратар. Топката е летяла с 102 км в час. Една не чак толкова сериозна скорост, но тогава, когато се потърси изненада, понякога нещата могат да бъдат успешно завършени и от такава наглед. Напълно безобидна ситуация. При дуспата и Георги Марков отпусна своята ръка при спирането на Марко Бабич. Хърватският халф също си помогна с ръце, но Колина реши да посочи бялата точка. Една маркирана засада, която според мен не съществуваше, попречи на нашите в края на първата част да стигнат
до нещо по-сериозно пред Бутина. Иначе пред вратата на Хърватия бяха създадени 4 голови възможности от нашите футболисти. Достатъчен брой, като се има предвид, че българите гостуват. Няма промени. Иванков е на нашата врата. 2 Радостинки Шишев, 5 Георги Марков, 4 Ивайло Петков, с номер 22 Илиан Стоянов, с 8 Чавдар Янков, 15 Благой Георгиев, 19 Стилян Петров, 9 Димитър Бербатов, 20 номер Валери Божинов и с номер 17 Мартин Петров за гостуващия тим. За домакините вратаре Томислав Бутина, 4 Роберт Ковач, 5 Марио Токич, 3 Йосип Шимонич, 2 Дарио Сърна, 10 Нико Ковач, 6 Юрица Враниш, 19 номер Нико Ковач, 8 Марко Бабич, 9 Дадо Пършо, с номер 17 за хърватите Иван Класнич. Рефера ви е доволка познат. Помагат на Пиер Луиджи Колина, неговите сънародници Марко Ивалди от близката страна на вашите екрани и Клаудио Поличи. Имаше работа и за Томислав Бутина. Веднъж и гредата му помогна с удар с глава на Стилян Петров. Трябва да отбележим, че гредата спаси и българската врата след диагонален удар на Марко Бабич и намеса на вратаря Димитър Иванков, който боксира топката в своя ляв страничен стълб. Чавдар Янков от нея. И сега може да напредне. Търси остър пас към Мартин Петров, който отново е на типичното си място. На левия фланг на българската атака. Доста време преди почивката Мартин Петров се задържа от дясно. Техничен пас на селекционера Христо Стоичков към неговия възпитаник Ивайло Петков, който поизчаква, не бърза да изпълни този тъч. Последен и игра Марио Токич. Нашите отново владея чрез Кишишев. Хитър пас към Стилян Петров, който може да напредне. Комбинация с Мартин Петров. Центрирана топка. Бербатов удар. И атрактивна намеса на Томислав Бутина. Още една добра наша атака завършва с удар към хърватската врата. Вярно, малко по-слаб, отколкото можеше да се очаква, но в случая Бербатов заложи на параболата. Бутина внимаваше и се намеси за удоволствие на тези 35 000 зрители по трибуните на Максимир. Атрактивно. Ето още веднъж добър отскок на Бербатов и плонш на Бутина. Можем да съжаляваме, че при дуспата Димитър Иванков не тръгна малко по-дръзко в избраната от него посока, в дясно, там където Дарио Сърна нанесе своя удар. Дясно, имам предвид позицията на нашия вратар. На няколко повторения на почивката добре се видя, че топката просто обърна китките на Иванков. Така че в този случай шансът бе на страната на хърватите. Сърна, атакуван от Кишишев, върна към център бега Марио Токич, който след взаимодействие с левият защитник Шимонич позволи на Бутина да помогне при изнасянето на топката в българската половина. Шпагат безкомпромисен на Ивайло Петков. Разбраха се двамата с Дадо Пършо. Малко по-агресивен от нормалното бе нашият защитник. Но Дадо Пършо трябва да разбере, че българите нямат намерение да се предават. Ново Ивайло Петков е до централният хърватски нападател. Висока топка в нашето наказателно поле. Кишишев с тяло накара всички българи на стадиона да изтръпнем, но имаше резон в неговото действие. По този начин той крути топката, за да стане после удобна тя за Димитър Иванков. Христо Стоичков е изпратил и Владимир Манчев, и Христо Янев да се разгряват. Между другото, същото прави Ивица Морнар, гологлавият таран в хърватският състав. Нова добра възможност пред нашите. Мартин Петров, остра топка, вдигнат флаг обаче. Вдигнат флаг обаче за
засада на Валери Божинов. Ето го жеста на Пиерлуиджи Колина. Непряк свободен удар. Да видим дали имаше основание за подобно нещо. Да, засадата бе абсолютно на лице този път. Валери Божинов отново не съобрази ситуацията. Длъжен бе да се изтегли. Крачка две по посока към центъра на терена. Пряк свободен удар за нашите, но играта няма да бъде подновена, тъй като български футболист лежи на тревата. Ивайло Петков е това. Държи се за устата Ивайло Петков. Изглежда е бил ударен при един от сблъсъците. Ето тук. Всъщност тук колегите ни показват намеса на Радостин Кишишев. Не точно ситуацията, която сега принуждава левият ни бек да получава медицинска помощ извън игрището. Такава няма да бъде оказана, тъй като нашият лекарски екип свърши своята работа. Колина дава разрешение на Петков и той се връща на игрището, за да поеме тази топка от Димитър Иванков. Бербатов. Хубав ход на Бербатов. Увлече трима хърватски футболисти. Но отново пасът е обречен на неуспех, тъй като Кишишев не го извърши по най-добрия начин. Липсваше фалц при тази отправена топка към Валери Божинов. Все по-често вече додадо пършо се задържа Ивайло Петков, който и сега търси с шпагат спиране на хърватската атака. Пряк свободен удар. Нико Ковач бе фаулиран от нашият капитан Стилян Петров. Забави се с момента на стартиране. Българският капитан използва този миг. Нико Ковач изпечели поредното статично положение. Около 27 са метрите до гол-линията на Иванков, даже 27,5. Според това, което ни предлагат домакините, които реализират предаването на матча. Удар в аут. Удар, който голмайсторът Дарио Сърна нанесе. Всеки момент Христо Стоичков ще предприеме две смени едновременно. Вали, трябва да коментираме този ход на нашият селекционер. Определено играта на българите се нуждае от по-голяма свежест. А до края на матча, защо пък и да не се рискува максимално. Прекрасна игра на Чавдар Янков. Удар на нашият халф. Днес Янков заслужава само добри думи за представянето си. Той е един от футболистите, които дава сериозен отпор на хърватите тогава, когато топката е в наше владение. Жълт картон сега ще бъде показан на Радостин Кишишев за тази негова интервенция. Напълно ненужен според мен в далечната част на игрището. Реагира и Златко Кранчер. Ярко Леко с номер 16 ще изпревари първите български смени. Ярко Леко взема мястото на Иван Класнич. Класнич се опита да партнира на Дадо Пършо, но големи епизоди бе пасивен на игрището. Ярко Леков, футболист на украинския Динамо. Кишишев напуска. Христо Янев на негово място. Янев с номер 7.
Владимир Манчев пък, футболиста с номер 10, взема мястото на Валери Божинов. Мисля си, че Христо Стоичков е най-недоволен от тези няколко поредни засади, които допусна при играта си Валери Божинов. Закъсня Илиян Стоянов. Да, до пършо търси простор. Ще стреля, разбира се. Рикошет в тялото на нашия бранител. Макар и със сетни усилия, Стоянов все пак успя да принуди Дадо Пършо сам да затвори ъгъла пред себе си. Ъгъла за стрелба към Димитър Иванков. Христо Янев, автор на един от головете на матча с Исландия, сега атакуван брутално, смея да кажа, от Дарио Сърна. Много опасно влизане на Сърна. Ето още веднъж, обърнете внимание. Това е класически жълт картон. Ново Колина не реагира адекватно. Влизане отзад се наказва само по един начин. Изглежда, италианският рефер реши, че Сърна се опитал да играе за топката. Има и такъв термин, казано на футболно-съдийски език. Намеса отстрани отзад. Ново по-трайно наше присъствие пред Бутина, което завършва с удар на Благой Георгиев. Удар на Благой Георгиев по диагонала. Внимаваше хърватският вратар. Не бе затруднен. Илиян Стоянов надскача отново Дадо Пършо, но след него Ивайло Петков връща топката във владение на домакините. Дарио Сърна не се притеснява да комбинира с център бега Марио Токич. Шимонич отляво. Никой не го атакува, затова спокойно комбинира с Нико Ковач. Отново Шимонич. Роберт Ковач е това, който спря топката. Веднага Мартин Петров се залепи до него. Христо Янев избърза с паса. Събрал обаче без скорост отляво Мартин Петров, който се нервира, разбира се, че топката не стигна до него. Поредна диагонална атака. Слаб удар на калфа Марко Бабич. Златко Кранчер с пускането на Ерко Леко уплътнява халфовата линия. Най-вероятно до края на срещата на Дадо Пършо ще партнира по-усезателно Марко Бабич, футболиста с номер 8. Реферът видя нарушение при това единоборство в полза на домакините. Ето още веднъж ситуацията с дясната си ръка. Мартин Петров побутна Марио Токич. Благой Георгиев. До края той ще изпълнява ново за него амплуа. Ролята на десен халфбек. При това по-близо до нашата защита, си мисля. Тъй като пред него ще действа Стилян Петров. По предни позиции виждам и Владимир Манчев. И Янев. Изтегли се Бербатов в позиция по-скоро за халф, отколкото за централен нападател. Той изпълни прекия свободен удар. Чавдар Янков търси взаимодействие с Манчев. Йорги Марков. Чавдар Янков задържа топката. Добър капацитет на полезно действие демонстрира тази вечер Чавдар Янков.
Хубав диагонален удар на Благой Георгиев. Мисля, че подобни изстрели са логични. Трябва да се поглежда подръзко към Томислав Бутина. Няма без удари как да се стигне до някакъв обрат в матча. Липсва обаче точност при тази далечна стрелба на нашите халфове и нападатели. Христо Янев. Опит за фалцов пас към Мартин Петров. Получи се този път взаимодействието. Залага на своята линейна скорост Мартин Петров. Пряк свободен удар и сега ще има наказателен картон за Дарио Сърна. Веднъж Кулина пощади халфът на домакините, но при това него второво поредно влизане отзад Кулина се намеси. Ето е тази интервенция. Ако трябва да търсим обективност в случая, то това влизане на Сърна бе по-малко логично за жълт картон, отколкото предишния фал, който извърши доста по-далеч от наказателното поле на Бутина. Висока топка. Отново хърватският вратар е над всички. Неудобен пас за Дадо Пършо. Тъч в полза на България. Изпълнен от Чавдар Янков. Топката стига до Христо Янев. Ото малко повече трябва да внимава в тези комбинации в нашата половина. Загубихме ценни секунди, а и инициативата в случая да се пренесем по-бързо в полето на домакините. Игра с ръка. Отново Дарио Сърна наруши правилата. Тече 63-та минута, 2-0 за Хърватия след головете на Дарио Сърна от пряк свободен удар в 15-та и от Дуспа в 32-та минута. След почивката инициативата е в нашите футболисти, но все още няма кой знае каква реална заплаха за намаляване преднината на хърватите. За промяна на този негативен резултат. Този път фаул извърши Юрица Враниш. Опитва се с индивидуални действия Христо Янев освежи играта на нашия тим в атака. Остра топка от всички Роберт Ковач, но и там български футболист също участвал в единоборството, аут удар от вратата. Чавдар Янков отново с добри действия в нашата средна линия. Заслужава това младо момче да бъде стимулирано. Днес се раздава на терена на стадион Максимир. Позагуби се като че ли през втората част капитанът Стилян Петров. Домакините вече отделят доста по-голямо внимание към неговото придвижване по игрището. Христоянов греши. Кич към Дадо Пършо. Игра с ръка обаче е видял Кулина. Отново Христо Янев. По-често през това второ полувреме нашите атакуват отляво. Почти епизодични са акциите по десния фланг. Сега такава атака нашите решават да приложат, но пасът на Благой Георгиев бе изключително неточен.
Жълт картон и за Христо Янев. Четирима, петима наши футболисти се скупчват около колина, за да изразят своя протест. Да видим на това повторение. Не се наемам да бъда категоричен в случая, като че Лилиан Стоянов потърси шпагат, но закъснял. Топката, добре видяхте, отскочи в дясно на Илиан Стоянов и след това при продължението на неговия крак имаше съпротивление с връхлитащия на скорост Нико Кранчер. Изключително прецизен е реферът при построяването на стената и по-скоро при дистанцията между нея и топката. Марко Бабич или Нико Ковач. Бабич в тялото на капитана Стилян Петров. След това удар твърде далеч от истината. Уточниха нещо за момент Илиан Стоянов и Колина. Играта продължава. Доста по-приказлив стана Христо Стоичков в своята зона пред нашата резервна скамейка. Стоичков заяви нееднократно, че това е решителният матч в нашата квалификационна група. Грешка, от която нашите могат да се възползват. Стига обаче топката да беше стигнала до Бербатов. Дарио Сърна запази хладнокръвие, но Чавдар Янков прави поредният си силен ход. Владимир Манчев. Много лесно обаче той загуби равновесие тогава, когато стабилността бе нужна повече от всякога. Засада на Дадо Пършо. От поведението на хърватския тим е ясно, че отборът цели да печели всяка една игрова секунда. Едва ли ще сбъркаме, ако прогнозираме, че играчите на Златко Кранчер ще търсят контратаката като единствен възможен вариант за развитие до края. Кранчер подготвя своята втора смяна с номер 18, Бошко Балабан. Ще заеме мястото на Нико Кранчер. Сенат на старшия тренера отстъпва място на един футболист, който също добре познаваме. Най-вече играчите на пловдивският Локомотив. Същия този Бошко Балабан и остави през лятото много неприятни спомени и в двата матча. Шампионската лига, в която взе участие българският първенец, реагира съвсем адекватно Златко Кранчер. Видя, че Дадо Пършо се затруднява сам срещу трима защитници в червени фланелки и веднага му изпрати на помощ още един бърз офанзивен футболист. Георги Марков атакуван от Балабан. Ивайло Петков получи. Силен матч прави Дарио Сърна. Беляза два гола, заслужи си един жълт картон. Участва с пълни сили в изнервянето на гостите. Разбира се, това е част от играта в такива квалификационни матчове.
Янев, Мартин Петров. Малко несръчно там подходи към изчистването на тази топка Йосип Шимонич. Това бе добре за нашите футболисти. Благой Георгиев, Стилян Петров, Христо Янев. Вече доста по-близо е той до дъгата пред наказателното поле. Потърси изненадващ удар Христо Янев. И този негов ход не сполучи. Топката бе изпратена твърдо отдалеч към хърватската врата. Вярно е, че премина през краката на футболист на домакините, но не изненада Бутина, тъй като той имаше достатъчно време да прецени нейният полет и да реагира както трябва. По-малко от 19 минути остават до края на редовното време. А няма как при това развитие на матча да не ме върнат спомените назад. Преди две години по същия начин се развиваха събитията и на Васил Левски, само че сега ролите за наше всеобщо и огромно съжаление са разменени. Две попадения през първото полувреме и позиционна игра след почивката с по-активни действия на гостуващия тим. До тук обаче всички опити на нашите футболисти стават на празни. Владо Манчев бе достатъчно настойчив срещу Шимонич при тази излишна атракция на левият хърватски бек в неговата зона. Враниш към Пършо. Мартин Петров. Топка за Бербатов. Много остър обаче беше пасът. Двама играчи на домакините имаше близо до Бербатов. Нормално бе той да загуби тази топка. Сега отново Мартин Петров. Нарушение на Роберт Ковач. Той ще получи жълт картон, разбира се. Имаше късмет нашият краен нападател, че се оказа във въздуха тогава, когато се стигна до единоборството между него и Роберт Ковач. Това помогна Мартин да се отърве без по-сериозни последствия, само с минимална болка в случая. Такава няма как да не последва при такова зверско влизане. Тъч за домакините. След като Илиан Стоянов успя да изчисти. Роберт Ковач към Дарио Сърна. Той естествено ще върне на Томислав Бутина, без да се притеснява. Доста сериозно поспадна темпото на матча. Имаше нарушение на Бошко Балабан. С помощта на Марко Ивалди, реферът се намеси в случая. Ето тук Балабан задържа нашият защитник. Знаем какво трябва да последва и при такава неспортсменска намеса. Чавдар Янков. Топка за Георги Марков.
Хърватите се прибират в своята половина. Георги Марков отдясно. Центрирана топка. Трябваше малко по-голяма парабола да направи тя. Златко Кранчер ще предприеме с включването на Ивица Банович своята трета, последна смяна в двубоя. До чието край остават по-малко вече от 15 минути. Нарушение на Ивайло Петков. Имаше един уборство, вярно, сблъсък между него и Балабан. Но чаква за пряк свободен удар. Роберт Ковач напуска, футболиста с номер 4. Ивица Банович на негово място. Банович е с номер 14. Дарио Сърна центрира тази висока топка. Шимонечо владява. Банович владее, току-що влезли. Решава веднага да стреля. Бербатов протяга крак. Ивица Банович е 24 годишен футболист, титуляр на германският Нюрнберг. Сега няма засада. Да видим Мартин Петров. Влиза на скорост. Мартин Петров стреля. И това е гол за България. Гол за България в 33-та минута на второто полувреме. Този път нашите реагираха светкавично. Завариха неподготвени хърватските защитници. И резултатът на стадион Максимир е намален. Намален, за да се потвърди правилото, че няма нищо сигурно при 2-0 преди нас, за който и да е отбор на света. Ще стискаме още по-силно палци. Има време за обрат. Има време нашите да се върнат в матча. И като резултат, не само като игра, защото като игра българите го направиха през това второ полувреме. Браво на Мартин Петров. Използва силата на своя спринт. Събра добра линейна скорост и не загуби хладнокръвие при този диагонален удар. Виждате и администраторът на отбора Александър Динев да бъде най-активен при радостта на резервната скамейка. Стоичков запази хладнокръвие в 78-та минута. Мартин Петров връща нашите надежди. Нова топка. И отново няма засада. Двама футболисти покриваха. Ще има ли кой да скочи там? Не, защото Бербатов остана зад Йосип Шимонич. Хърватите видимо са притеснени. И ми се иска и с помощта на Христо Стоичков от резервната скамейка българите да добият онази доза самочувствие и хъс, който сега им е необходим. Добре, виждате и тези изключително атрактивни наши запалянковци, които сякаш се събудиха. Седми корнер за България в този елемент имаме смазващо превъзходство. Стилян Петров го изпълни. Георги Марков пропуска топката, но тя не стига до Димитър Бербатов. Хърватите не бързат, но все пак търсят контраигра. Банович отляво владее. Илиан Стоянов притичва и след това е фаулиран от хърватския резервен футболист. Пряк свободен удар. Сигурно чувате българи и юнаци да оглася стадиона Максимир. Естествена очаквана реакция на хърватските фенове са тези освирквания. Така е в футбола, особено когато залогът е изключително голям. Мартин Петров този път решава да предприеме обходни действия. Дълъг пас надясно. Играта продължава. Мисля си, че се създаде в един момент впечатление за игра с ръка от страна на Бабич. Атакува го Благой Георгиев и тъчът е в полза на нашия отбор. Чавдар Янков ще хвърля. Владимир Манчев притичва. Не бърза обаче Чавдар Янков.
решава да играе с Благой Георгиев. Той много лесно обаче загуби топката. Сега си мисля, че още повече ни е яд за онези напълно нелогични, напълно неочаквани индивидуални грешки, които се допуснаха през първото полувреме. Бербатов обаче върши нарушение в наказателното поле на съперника. Побърза Колина да внесе спокойствие в редиците на домакините. И Димитър Бербатов вече е по-агресивен. Ето го и Христо Стоичков. Смея да твърдя, царствено поведение. Продължава да наблюдава събитията. Посочи на Христо Янев, че трябва да се върне, да овладее топката и да комбинира с Мартин Петров. Много близко стоят отляво двамата наши офанзивни играчи. Манчев връща към Георги Марков. Благой Георгиев получи свободният Ивайло Петков. Янев наляво, дига ръце. Няма обаче кой да го види. Нарушение. Пряк свободен удар за нашия състав. Сега всички най-високи български играчи на терена бързат да вземат позиция пред наказателното поле на Бутина. 35 метра е разстоянието на топката по диагонала. Далече за директна стрелба, затова Христоянев подаде към Благой Георгиев, който центрира. Над всички обаче Йосип Шимонич. Продължават нашите да държат инициативата в свои ръце. Чавдар Янков финтира, търси позиция към капитана Стилян Петров. Бербатов ще намери ли начин да стреля? Бербатов направи го, но днес Томислав Бути направи голям матч. Рухна веднъж хърватският вратар при удара на Мартин Петров в 78-та минута. Ето и тук, обърнете внимание. Стори всичко Митко Бербатов. Нанес удар в невралгична зона на хърватската врата, но Бутина отново свърши своята работа. Тотален натиск на нашите. Позамлъкнаха и трибуните на стадион Максимир. Ах, колко малко късмет е необходим до края на матча. Там става някакво спречкане между Мартин Петров и Марко Бабич. Страничният съдия Клаудио Поличи с риски той да влезе между развилнелите се футболисти да получи блъскане или удар. Свърши добра работа. Шимонич лежи на тревата. Жълти картони за Мартин Петров и за халфът на домакините Марко Бабич. Прекфръкнаха и искри. Стана нещо изключително любопитно. Бутина е изригна от тях за това, че медицинският екип на хърватите не е влязал на терена, за да бъдат спечелени още ценни секунди от домакините. Нормално е играчите на Златко Кранчер да търсят с всички сили и средства печелене на време, убиване на темпото, спиране на българския устрем. Все по-плътно нашите затягат обръч срещу вратата на домакините. Удар отново на Мартин Петров. Имаше добра сила полета на топката, но точността изневери. Ето още веднъж успя да направи 2-3 крачки, да се засили. Но така нареченият падащ лист не се получи. Мисля си, че ще има и продължение.
едва ли Колина ще даде повече от 2-3 минутки допълнително време, но и те могат да означават нещо, особено тогава, когато се бърза да се стигне до скъпоценен гол във вратата на домакините. Банович напредна, подаде наляво, там е Дадо Пършо. Бошко Балабан вдига ръка, но Ивайло Петков пресича центрирането към втория хърватски нападател. Стилян Петров напредва. Опита се да подаде скрит пас Мартин Петров. Имаше ли нарушение или не, там с пределни усилия хърватите се справят. Голямата работа за домакините в случая свърши Дарио Сърна. Той протегна решително крак и спря топката, която отиваше на крака на българския голмайстор в матча. Отново центрирана топка Бербатов. И това е 2 на 2. Това е 2 на 2 в 86-та минута. В 86-та минута България възкръсва на стадион Максимир. Виждате обезумелите от радост български запалянковци. Представям си сега какво е в България. Браво на нашите, че не рухнаха психически. Браво, че дадоха всичко от себе си, прекрасно центрирано от дясно. И Димитър Бербатов по категоричен начин за пореден път засвидетелства своя реализаторски усет. Аплодисменти естествено и за Владимир Манчев, който просто изсипа топката на главата на нашия централен нападател. 2 на 2. И сега сякаш всичко започва от начало в този матч, до чието край остават около 6, най-много 7 игрови минути. Чавдар Янков ново търси Владимир Манчев. Нарушение, изчака Колина секунда-две, за да види няма ли как да бъде пуснат авантаж. Стоичков заедно с Петър Хубчев уточняват нещо и отправят съвети към своите футболисти. Вероятно да не изпадат в глуха защита в последните вече критични минути от тази световна квалификация. България изравни на Максимир, след като губеше с 2 гола срещу домакина Хърватия. Мартин Петров и Димитър Бербатов станаха автори на двата гола. А златното, неписано разбира се, но толкова често повтарящо се в футбола правило, се потвърждава този път в полза на нашите. Мартин Петров центрира тази топка. Хърватите са от секунда на секунда все по-близо до своя вратар Бутина. Няма да е лошо избраниците на Стоичков да внимават. Топка за Бербатов към Владимир Манчев. Ще се стигне ли до удар? Нова суматоха пред Бутина. Този път домакините се ориентират в ситуацията. Авантажно положение и доста късно Колина спира играта. След като Ярко леко вече бе повел топката и я загуби, това е следваща ситуация, нямаща според мен нищо общо с нарушението преди това. Всеки един авантаж крие, разбира се, и рискове. Колина обаче сложи още едно домакинско рамо на хърватите в тази ситуация. Стилян Петров, Дарио Сърна, голмайсторът за домакините, обаче овладява. Ярко леко, неприятно напредва от ясно. Аут. Удар от вратата, сочи страничния съдия Марко Ивалди. Колина обаче дава глух удар за хърватите. Всичко това става в последната 90-та минута на редовното време. Ново разминаване в съдийската бригада. Топката е здраво в ръцете на Димитър Иванков. После за по-сигурно Колина вижда и нарушение там в суматохата около вратарското ни поле. Българите се изнасят в предни позиции. Иванков не бърза, разбира се.
3-минутно продължение, толкова колкото можехме и да предвидим. При този резултат Колина остава верен на себе си. А нашият вратар изнерви максимално зрителите. Колина, разбира се, от една дистанция с 60 метра не показа по най-добрия начин дали има аут, дали има нарушение, прозвуча и съдийски сигнал. Излишен в такива случаи, когато трябва да се маркира удар от вратата. Така че съвсем нормално бе Димитър Иванков да се заблуди какво трябва да изпълни. Фал на Мартин Петров. И опитът да загърби Дарио Сърна. Висока топка към нашето наказателно поле. Ивайло Петков не успява обаче да изчисти. Нямаше нарушение. Христо Янев препречи пътя на Ярко Леко. Илиан Стоянов. Топка за Владимир Манчев. Надскочи го Марио Токич. Балабан срещу Георги Марков. Играта продължава. Този път Колина бе категоричен, че в това единоборство няма нищо нередно. Право на още една смяна. Христо Стоичков, Иван Пасков с номер 6 ще заеме мястото на Благой Георгиев. Благой Георгиев е най-далечният футболист в нашия състав. Тази хитрост е добре дошла. И не, сме виждали многократно, но Христо Стоичков я прилага доста на време. Прегърнаха се нашият селекционер и Благой Георгиев. Ето ги тези поздравления. 15 секунди остават до изтичането на тези обещани. Само 3 минути допълнително време от страна на Пиер Луиджи Колина. Мартин Петров има по-добра позиция от Дарио Сърна. Овладя топката Мартин Петров, но този път левият му крак изневери. Хубав негов ход, потърси остро центриране към Бербатов или по-скоро към Владимир Манчев. И в този момент тези допълнителни 3 минути вече изтекоха. Поглежда своя хронометър Колина и всеки момент италианският рефер е длъжен да даде последният съдийски сигнал. Тази смяна е напълно в реда на нещата. Напълно, за да се спечели време и да се спечели тази точка. Това бе всичко на стадион Максимир. България възкръсна срещу домакина Хърватия и заслугата е на абсолютно всички футболисти, които се раздадоха през това второ полувреме. Трябва да отбележим и сполучливите смени, които направи селекционерът Христо Стоичков. Смени твърде навременни, които да освежат 11-торката, за да може тя да нанесе своя малко очакван, но толкова сладък удар срещу домакина Хърватия. Да припомним, че след като Дарио Сърна в 15-та откри от прах свободен удар и същият футболист удвои аванса на хърватите от ДУСПА в 32-та, през второто полувреме на световната квалификация Мартин Петров върна първия гол в 78-та, а Димитър Бербатов 4 минути преди края е използва отлично центриране на Владимир Манчев и спаси едната точка в българския актив. Заслужени аплодисменти повече към българските футболисти, които направиха един мини подвиг в световните квалификации. Откъслъчни аплодисменти от страна на хърватските фенове към техните любимци, просто защото едва ли някой от домакините вярваше, че такъв обрат е възможен. Хърватите остават лидери в тази група с 7 спечелени точки до тук, от 2 победи и 1 равенство. България също няма поражение в 8-ма квалификационна група и вече с актив
от 4 точки. Христо Стоичков и неговите футболисти очакват.